Шлейфовата брана Greenway се явява универсален инвентар за различни региони на Европа, с различни климатични условия. В южните райони, където се наблюдава бърза смяна на температурата през пролетта, гъвкавата брана помага да се съхрани влагата в почвата. В северните райони с големи количества валежи, тя ефективно подготвя горния слой на почвата за сеитба и защитава вашата земя от преовлажняване. Съгласно новите закони на Европейския съюз за селското стопанство, използването на пестициди и хербициди ще бъде ограничено или напълно забранено в близко бъдеще. Шлейфовата брана Greenway елиминира необходимостта от химическите хербициди, като предоставя механична алтернатива в борбата с плевелите. Кажете с Богом на вредните вещества и приемете по-екологичния и по-здравословен подход към земеделието. Новите закони предвиждат ограничаване на дълбочината на обработка на почвата до 5-7 см, за да се намалят въглеродните емисии в атмосферата. Шлейфовите брани Greenway отговарят изцяло на изискванията на съвременното европейско законодателство. Използването на шлейфовите брани намалява количеството на изпусканите въглеродните емисии в сравнение с култиваторите и дисковите брани. Браната работи с скорост 15 км/ч, което повишава производителността и намалява финансовите и времеви разходи. Гъвкавата зъбна прикачна брана Greenway се явява универсална машина за обработка на почвата с много начини на използване. Благодарение на гъвкавата зъбна прикачна брана с 16 реда работни органи, вашата земя ще бъде обработена и подравнена. Всичко наведнъж. Готово за сеитба с едно минаване. За No-Till 16-редовата брана Greenway бързо и ефективно събаря и изравнява растителните остатъци. Всичко наведнъж, с едно минаване и вие сте готови за сеитба без обработка. 16-те работни реда зъби осигуряват ненадмината подготовка на земята и възможност за подравняване на току-що изорани площи през пролетта. Greenway също така прекрасно подхожда за пролетна обработка след есенно продълбочаване. В зависимост от полевите условия, някои фермери използват само 16-редовата шлейфова брана Greenway за пролетна подготовка на почвата. Благодарение на повече от 10-годишния опит в производството и работата на полето, браните Greenway са най-добрите в Европа. Шлейфовите брани Greenway са създадени за да служат дълго, създадени са за работа. Greenway имат здрава, напълно регулируема рама, регулируеми секции за агресивно брануване или превъзходно смесване на растителните остатъци, окачени с помощта на закалени вериги. Прикачните шлейфови брани Greenway са снабдени с мощна хидравлика. Предното крило в широкозахватните модели се сгъва за удобство при транспортирането, има дълъг теглич за по-лесно завиване, издръжлива рама, изработена от здрава квадратна безшевна тръба от стомана S355 GA2, големи колела за осигуряване на правилното тегляне. Сменяемите закалени зъби с високо съдържание на въглерод, 70 зъба на 1 метър. Зъбите се регулират в 6 различни ъгъла на атака. Позванете ни и ние ще отговорим на всички ваши въпроси.